Така, здравейте хора, аз съм Смути и в този клип ще ви покажа откъде и как да инсталирате Audacity. Доста полезна програма за хората, които снимат клипове. Така, значи влизате в Google и пишете Audacity. Влизате в този сайт, който е оригиналният сайт на audacityteam.org и влизате в сайта и просто цъкате ето тук на най-новата версия, която е 2.1.1. Това е Audacity за Windows 8, 7 Vista XP. Просто цъкате на Download, ето на това место. И изчакате да се инсталира. Ще спра на пауза, тъй като ще отнеме минутка някъде. И се връщам след секунда. Така, отново съм тук. И така, тъй като след като се инсталира, цъкаме два пъти на инсталатора, това тук, което е сетъпа. Избираме език, даваме напред. Тук сега избираме къде го запишеме. Така и даваме напред, след което инсталираме. Виждате колко бързо се инсталира Audacity. Така. Това са всичките файлове, които има програмата. Така. След което даваме напред и програмата е напълно инсталирана. След което може да натиснете готови, веднага ще ви се стартира. Аз не искам да стартирам сега в момента програмата. И това беше този клип. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате още подобни клипчета на How-To, не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа, да оставите коментар. Ако има някакви проблеми, но не мисля, това е просто супер елементарно. Не мисля, че има някакви проблеми и добре. Това беше мен. Чао, чао.